който дава началото на предпоследния двубой от четвъртия кръг в първа професионална лига. ЦСКА е единственият безгрешен до момента отбор в елита на българския футбол от началото на сезона и въпреки това, че е спрян от Александър Александров, много добър рейд на Жоржини в наказателното поле, центриране към Мауридес, който не успя да достигне нито веднъж в първите си 4 мача. Мауридес пък заяви, че със сигурност и ще продължи да бележи. Милчо Ангелов влиза в наказателното поле. Милчо Ангелов успява обаче Виталта Чернявска да се намеси. Отговорът на Славия не закъснява. Милчо Ангелов бе изпуснат от отбраната между Божидар Чорбаджийски и Николай Бодуров се вклини Милчо Ангелов. Бившият футболист на ЦСКА обаче не успя да преодолее Виталта за Черни. Поредното име, което напуска Славия. Центриране на Кирил Десполов. Центриране в наказателното поле. Нека да проследим тази ситуация. След това ще ви разкажа за изтърпяването на наказанието на Николай Бодуров и Кристиян Малинов, които се завръщат в тима за визитата в Дания с възстановени права. И Кристиян Малинов, който сега центрира, изстрел с глава на Божидар Чорбаджийски. Не Лясков. Към Рубен Пинто. Той с глава към Мауридес. Ще успели да се завърти Мауридеса? Не! Изстрел след това на Николай Бодуров. Това е прецизно центриране. Даване към Тиаго, добър контрол на Тиаго в наказателното поле, изстрел след това рикошет и още един ъглов удар. Отнета Кристиян Малинов. Мауридес, отново Малинов в наказателното поле, Кристиян Малинов, рикошет в Кирил Десполов след това и топката изчисти. Футболист на Славия падна, играта обаче продължава. Сега центриране на Десполов, Мауридес се измъкна. Има обаче фаул при експанзивността на Борис Секолич. О, тук Десполов стигна до топката и това ще бъде жълт картон. Знаем какво може Кирил Десполов при тези ситуации. Изстрел на Десполов, греда и топката отива в ръцете на Стериакис. ЦСКА до откриването на резултата тук. Хубаво изпълнение на Кирил Десполов и огромен късмет за Стериакис, защото след като топката срещна гредата, се удари в гърба на Стериакис и отново в гредата, а лесно можеше да посети и мрежата му тук. Огромен късмет за Антони Стериакис. Още в началото на двубоя. След това обаче... А сега въпросът е дали ще успее Кирил Десполов да се измъкне. След това посегна ненужно Кирил Десполов. Ясно вече това ще бъде нарушение. Ясно вече това ще бъде жълт картон за Милен Гамаков. Жълт картон и за Кирил Десполов заради гневната реакция. Вижте начина, по който Милен Гамаков задържа Кирил Десполов. Не трябва обаче Десполов да се позволява да прави това. Мауридес с глава, изстрел след това и на Чорбаджийски над вратата. Пинто. Секолич отново Рубен Пинто. Десполов. Центриране на Кирил Десполов. Мауридес! 7 от 7 за Мауридес. 1-0 за ЦСКА в самия край на първото полувреме. Да, това е братата на Мауридес. Асистенция за Кирил Десполов. Последните два гола, които ЦСКА реализира, дойдоха след асистенции на Кирил Десполов към Мауридес. Много хубав удар с глава. Никакъв шанс за Антони Стериакис. Край на първото полувреме. С последната атака в него ЦСКА успя да... на ЦСКА се контузи в дербито срещу Левски в края на миналия сезон. И от тогава не е играл. Ето го. Сериозен период в лазарета. Събитията винаги е в екша на Жани Обикел. Сега пак Кирил Десполов зад топката и през второто по време удар на Десполов над вратата този път. Грешка на Янис Карабелов. Не можа ни Обикел. Изстрел на Тиаго. Право в ръцете на белите, че не са направили много в предни позиции до тук. Тиаго. Изстрел на Тиаго.
Не оцели вратата. Центриране в наказателното поле. 1-1. Попадение за Славия. Янис Карабельов се разписва. Доволен с Карабельов. И това много хубаво центриране на Димитър Велковски. Под топката остана Александър Станисавлевич, а зад него обаче дебнеше Янис Карабельов. Оставен тотално без опека. Николай Бодуров също не прецени отскока си тук. И Борис Секорит закъсня. Тук не можем да говорим за засада на Янис Карабельов със сигурност. Вандро. Преди... В първи момент отбраната на Славия се справи. Сега Джани Обикел към Тиаго. Връща топката за Мауридес Тиаго. Мауридес се пребори, изстрел след това в страни от целта обаче. Се озова в предни позиции, бе най-офанзивният футболист, образно казано, при тази атака на ЦСКА. Хубав удар на Бодуров. 1-1. Десподов. Влиза Десподов в наказателното поле. Изстрел на Десподов, спасяване на Стериакис. О, какъв индивидуал. Вижте още веднъж обаче рейда на Кирил Десподов. Когато това момче събере скорост, става неуловим за противниковите отбрани. Много внимават как действат и бранителите. Стигна паса до Секолит. Сега обаче топката е спечелена. Десподов. Възможност за Евандро над вратата. Пасът към Евандро. Постави топката право на пътя на Евандро. Поне 4 футболисти очакваха подаване от негова страна. Засада нямаше. Ето тук. Просто той трябваше да я Дуров и в крайна сметка не успя да догони топката. Не посегна тук Янис Карабельов. Едната минутка от редовните 90. ЦСКА Славия 1-1. Десподов. Хубав фин, центриране. Мауридес! 2-1 за ЦСКА. Това, което се случи през първото полувреме, виждаме и в края на второто. ЦСКА без да създава положения успява и най-вероятно ще стигне до четвъртата си поредна победа в първа професионална лига. Този футболист има. ЦСКА ще вземе 3 точки. Така изглежда по-настоящем. Голове на Мауридес дълбоко в добавеното време на първото полувреме и тук преди да изтечат редовните 90 минути. Продължавам да твърдя, че Славия заслужава нещо от тази среща, защото отборът се бори много и лимитира ЦСКА до няколко половинчати шанса, защото и това не бе чиста голова възможност. Чист екстаз за Нестор Ел Маестро. Подаване към Кристиян Пешов. Това е възможност за Славия. Галин Иванов към Пешов. Флагът на Естен Трефера е ниско долу. Пешов се пребори за топката и центрира. В крайна сметка в първа професионална лига. Последен съдийски сигнал с огромни усилия и с адски мъки бих добавил. ЦСКА успя да избегне първа грешна стъпка.